Здравейте, това видео ще го гледате на Five Nights at Freddy's 1. Ще го гледате. FNAF 1. FNAF 2 няма да има, но ще има FNAF 1. Нека започваме. Ето. Hellplanted, това е. Freddy Fazbear Spitz Hellplanted. Има такава игра Five Nights at Freddy's Hellplanted. Можем да играем и нея, ако искате. Но няма да ви е толкова интересно. Защото първата вечер на тази игра няма да ви е толкова интересна. Опа. Няма никой за хора да отварям. Не искам да го слушам. Дори знам стратегията за пета нощ, но е малко сложна. Трябва да поглеждате камерите. Е така. Е това трябва да правите. Което е супер сложно. И само да прещраквате светлините до вас. И като правите така бързо, той Фокси дори не може да се активира. Защото не знам дали знаете, но Фокси ви хаби доста проценти, като се удари. Преди никога не успях да мина първа нощ, защото ми свършваше тока, но сега знам как да я мина. Дори втората вечер. Дори третата му мина. На четвъртата се запънах малко и петата така и така не я минах. Стигнах до нея, вие видяхте, че имам 6 и 7, но те са там, като си изтеглих играта. Това е цялата игра. Пета нощ така и не можах да я мина. Да видим какво става. Извинявайте, но съм малко болен. Надявам се да няма проблем. Фокси спя малко музикално парче. Не знам дали чухте, Фокси спя... Фокси спя музикално парче. Ще усиля на макс. Фокси в първата и втората вече има минимален шанс да се активира. Фредди тук започва от трета нощ. Пачка известие. Да видим сега какво става така.
Хора, защото е тази играчка на Фокси. Има и в NAF 4, като махнете Фокси, той се превръща в играчка. Ого, някой заради. Това е Бони, който е... Окей. Той няма смисъл да го штракам. Ого, той точно до нас за хора. Фокси отново пей. Малко ме е страх да отворя камерите. Окей, чика още е стал. Опа, какво ги отворя? Той е до нас. Точно. Това трябва да покаже ето тук. О, изобщо не го очаквах. Очаквах го някъде. Няма път да не качвам. Добре. Аз трябва да затворя вратата, за да съм мах. Мисля повече да не откарам таблета. Добре. Този Бони се махна. Пита! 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 Пита, много яка. Чека, може би ме е любимката. Фокси! Той е първа ноженото! Той е първа ноженото! Това е първата нож. Казах ви, че има минимален шанс да се покаже. Според мен няма да тръгне. Добре, още е там. Ок. Добре. Ох, мале. Тук става вече по-интересно. Дори като играх втора нощ, минах като ми свърши тока. То беше вече 5 часа и... Добре, всички са там. Може би също така. Спряха ми слушалките.
Така. Или на тази камера да го оставя. Трета нощ вече после осложнява, защото трябва да гледаме и таблета за Фреди. А това е Чика. Добре. Това означава ли, че Фокс се е активирал? Не, това просто Фокси Пей. Кажи, има ли смисъл да го штракам? Не знам хора. Това, което ще гледате, ама... Това е. През декември месец видеята ще са такива. През декември месец видеята ще са такива, както вече разбрахте. Добре, я никой. Бонито. Видяхте ли го това? Къде е чиката? Бунитата. Хайде. Но тук не може да идва чика. Може при нас? Да проверим Буни? Не, ама. Чика е тука. Чика е ето тук. Тук ще остана Буни. Чика е по-близко до мене. Фреди. Чика. Бони. Тя още е тук. А Соя? Той още е там, исках да кажа. Той още пък си е тук. Преди правих така да го проверявам. Сега го няма. Защото му се вижда сянката, аз това не го знаех. Става напечено. Що качвам с микрофона, брат? Няма нужда да качвам с микрофона. Що аз буквално качвам с микрофона? Мисля си спеста малко енергия. Привидя ми се Фреди и си казах: What?
Значи няма нужда да проверявам. Тя е далече. Тя е далече, чика. Няма нужда да проверявам за нея, но за всеки случай. Фокси се активира в двете нощи, които е много рядко. Чика вече не е там. Или пък е. Четири часа е. Така. Така. Откъде се появи, бе, брато? Ами това беше клипа, чао.